Добър вечер, драги зрители! Започва предаването «Не се страхувай!» Днес е 26 септември и аз съм Васил Василев. Моля да ме извините, но няма да следвам предварително обявение за предаването ред. И причината е една – навлизаме в крайно опасен период, свързан с войната в Украина. Темата ще бъде дълго време номер едно за нас и за целия свят и не може да не концентрираме вниманието си на нея. Всъщност, войната предстои и пред нея това, което Путин наричаше ограничена военна операция, може да изглежда като детска игра. Вероятно, след като а, ДНР, ЛНР, т.е. Донбас, Херсон и Запорожие влязат в Руската федерация и украинските части продължат да ги обстрелват, Москва ще нареди мощни бомбени удари по жизнените обекти на Украина транспортните възли, гари, летища и артерии, командни пунктове и военни лагери. И нищо чудно да видим разрушителна сила, не по-малка от тази, която Съединените щати използваха в войната срещу Ирак. За наше нещастие, този път бомбите падат само на няколко стотин километра от България. Войната всъщност е напрагани, блъска по вратата, може всеки момент да я разбие и да връхлети в живота ни. Ако това се случи, мигом ще забравим темите, с които щях да ви занимавам, защото изглеждат дребнотемие, рейтинги, предизборни лъжи, колебания на Софийската борса и така нататък. Затова не може да не се съсредоточим върху войната. Неизбежна ли е и дали ще ни обхване? Всъщност, заплашват ни две войни. Едната е между Русия и НАТО. Тя се разгаря и има опасност да ни погълне. Втвърдяването на тона в София, забележимо по-острите нападки срещу Москва от последните няколко дни, може да се тълкуват като подготовка за включване в конфликта. Никой, разбира се, тук не говори за допитване до народа, искали или не да се включим във войната. Референдум ли? Глупости. Вероятно са креснали от някои посолства. Я трайте. И колониалната демокрация се е съобразила с нареждането. Разбира се, не бива да се изключва и намеренията да са по-остра риторика, по-сляпо придържане към американската позиция, но само теоретични нападки. Дума дупка не прави, нали? Като целта е упреците да компенсират практическото въвличане. С други думи, верни сме ви, но не искайте повече от нас. Надявам се, че може би ще стане така и съм убеден, че приоритет на българската политика и дипломация сега трябва да е не на ни в войната. Още повече, че изходът от нея не зависи в никаква степен от нашата реакция. Каквото и да направим. Ние не сме каквото сме били преди Първата световна и Втората световна войни. Военен фактор на Балканите който всяка от връждуващите страни е искала да привлече на своя страна. И ако тогава сме избирали Германия, злощастен избор, но какво да правиш? Тогава сме се надявали на някакви предобивки. Сега обаче случай е различен. Когото и да подкрепим, дори той да спечели, ние пак ще загубим. Втората заплаха пред нас е войната, която са ни обявили мигрантите. И така пред нас се откриват два фронта. Ако успеем да се защитим, т.е. да се откачим, да не се въвлечем в във първия, което все още е в рамките на възможното, ще имаме сили да ги хвърлим на втория. Въвлекат ли ни обаче във войната с Русия? Ще загубим и войната с мигрантите. Може да загубим и всичко. Аз не обръщам внимание на опитите за фалшиво спокойствие, които се чуват, нито на бодряшките приказги на разни инфантилни елементи. Приказват, че имало член пети и ние пряко не сме били застрашени. Някои обезумели даже призовават да нарамим калашниците и да тръгнем към Украина. Ми тръгнете! Но това са хора, които се държат оперетно-наперено дрънкат глупости, 99% от тях са виждали войната само на кино. Огромната част не са помирисвали Барут. Много не са ходили и войници. В единия процент са войниците и офицерите, които са били в мисиите в Ирак, Афганистан и по другите места, както и отделни персони, като мен, които Постечение на обстоятелствата са попадали между куршумите. Аз съм бил на три войни. Гражданската в Ливан, ирано-иракската война и обсадата на Бейрут от Израел, което си беше 100% военна операция в продължение на няколко месеца. И понеже съм преживял какво е това да се криеш дън земя от въздушни бомбардировки, да оцелееш между шрапнелите, да чуваш откуса по край ушите си и да дърпаш ранени зад прикритие. Мога да ви кажа, че войната е несравним с нищо ужас, който проумяваш едва когато попаднеш в него. Паркетните пропагандисти не могат да си го представят и затова говорят с такава лекота – за възможността да даваме оръжие, да пращаме хора на фронта въобще, да бъдем въвлечени в касапницата. Всъщност те напомнят за глупаците в Народното събрание, които през декември 1941 година посрещат с бурни ръкопляскания и овации съобщението, че правителството на Филов е обявило война на Англия и Съединените щати. Тогава са го правили, за да се сложат на Хитлер. Сега се подмазват на американците, но виждаме какъв е бил ефекта. Ще видите сега нещо, което не ми се струва, че е показвано по българската телевизия. Това е шрапнел. Парче от 155 мм снаряд, който се пръсна близо до мен по време на израелската агресия срещу Ливан през 1982 година. Вижте го добре. Моля, покажете го по-отблизо. Ето какво представлява. Кристалната решетка на метала е такава, че при взрива снарядът се разбива на стотици парчета, като всички са с остри режещи ръбове. Може да са големи като длан, има и мънички като куршум от пистолет. Ето как реже, ако може да го покажете. Като най-остър нож. Всяко от тези парчета, докато лети, се върти около себе си и попадне ли в човешкото тяло, то разкъсва всичко, докато спре в някоя кост или изкочи навън. Структурата е такава, че тези парчета разбиват с лекота тухли, преминават през тях като през халва. Спират се обаче от дърво. Не са в състояние да пробият по-дебела дъска. Това ме изпаси, защото когато една нощ по време на войната от а, а, лятото на 1982 година, къщата, в която живеех в Бейрут, попадна под обстрел, аз спях на едно легло с дървени табли, като русенските легла. Снарядът трябва да е гръмнал на 30 на метра от мен. Чух едновременно експлозията, видях блясъка и, и части от секундата по-късно стаята се изпълни с тухлен прах от дубките, които шрапнелите бяха пробили в стената. Два от тях бяха минали през стената точно там, където ми беше главата, но дървените табли ги бяха спряли да ме засегнат и аз мога сега да ви разказвам тази история. Няколко други шрапнела бяха направили големи дубки в страни. Това, което ви показвам, е това парче, е един от посетилите ми шрапнели, който все още пазя. И защото знам какво е войната и съм обезпокоен от развитието на кризата между Русия и НАТО, смятам, че България трябва на всяка цена да избегне въвличане в този конфликт. Тя трябва да стои колкото се може по-настрани. Така както цар Борис не праща войски на източния фронт, въпреки че е съюзник на хитлерийска Германия и запазва отношенията си с Съветския съюз, това по-късно ни спасява от разпарчетосване. По същия начин сега трябва да следваме такава линия. Питам се, дали Съединените щати ще ни принудят да направим това, което и Хитлер не успя. Да се включим активно в враждебни действия срещу Русия. Ама трябвало да сме солидарни с Европейския съюз и НАТО. Какво ще ни интересува, драги зрители, Европейския съюз и НАТО, ако войната ни смели и България престане да съществува? Има мислите, че някой се интересува от нас, освен като територия за грабене и плацдарм за военни действия срещу Русия? Въпросът, който трябва да ни вълнува и на който управниците, и най-вече президентът, трябва да не спят, докато не намерят отговор, е как да оцелеем. Но трябва да отговорят не както им е удобно на тях, и на НАТО, и на Европейския съюз, а както е най-добре за изстрадалия ни народ. Трябва да се допитат до неговото мнение. Трябва да си дадат сметка, че два гиганта се готвят да започнат бойна и битка на живот и смърт. Конфликтът може да се развие мигновенно и да ни порази, ако не сме се отдръпнали на безопасно разстояние от него. Най-добрата позиция, която може да ни служи за пример е тази на Турция. Тя поддържа добри връзки с всички замесени страни, посредничи между тях. Никой открито не я критикува и като капак печели огромни пари – от успокояващата си роля. Защото да не забравяме, ние сме между два огъня. Вторият е мигрантския. Той също е в състояние да опустоши страната ни. Вече у нас има толкова мигранти, че в Странджанско е обявено бедствено положение. А орда от 100 000 сирийци, афганистанци, пакистанци и други се събирала в Одрин, готова да нахлуе в Европа. Откъде? През Гърция или България, естествено. Но знаем, че Гърция построи бетонна стена, а там минаването по суша вече става много по-трудно. Остава България. По границата имаме една жалка телена мрежичка, която всички прескачат с лекота. А в София има безпомощни хора, които е съмнително да знаят как да опазят държавата от тази напаст. Няколко пъти е ставало дума. Основен виновник да стигнем до това положение сега е Борисов, който за да прави мили очи на Ердоган, не, не издигна 4-метрова бетонна стена по границата с Турция. И сега ние ще плащаме престъпното бездействие. Защото давате ли си сметка какво значат 100 000 диви мигранти в България? Ами дори да ги натикат в лагерите, те ще пребият надзирателите, като случаи вече има много, ще им вземат оръжието и ще плъзнат из страната. Мислите ли, че Европейския съюз или НАТО ще си мръднат пръста за нас? Могат да дават пари, но до тук. Даже ще им е по-удобно мигрантите да се населят тука, да да не им смущават подредения живот. Ние трябва да мислим първо за себе си. Ако минирането на границата е крайна мярка, би могло много по-лесен начин, мигрантите да бъдат любезно натварвани в Капитана Андреево на влак, нахранвани, напоявани. И без влака да спира да бъдат изсипвани на сръбската граница. Нека си търсят късмета из Европа. Ако сърбите искат, разбира се, могат и те да направят същата операция. Да ги претоварят и да ги предоставят на харватите или унгарците, които биха могли също да улеснят пътя им към Германия. А тези, които все пак успеят да се промъкнат, да бъдат грижовно съпровождани до западната ни граница, без да ги регистрираме. За какво ги ловим, задържаме и записваме? Дадахме вече жертви заради това. А след това ги пускаме. За да могат да ни ги връщат после. Съгласно дъблинския регламент ли? Каквото и да е с сегашните мекушави и лигави мерки спрямо нарушителите на границата ние само ги подтикваме да нахлуват и да опустошават държавата. Да, съгласен съм, трябва човещина, хуманно отношение. Но не и с цената на това България да бъде пренесена в жертва. Ние не можем да се грижим за световната мизерия и не искаме да изчезнем в нейно име. Да се оправят тези, които са е предизвикали – Бившите колониални държави и империите. България не е между тях и няма защо да им яде попарата. А ние е време веднъж завинаги да кажем не на всичко, което руши държавата и заплашва живота и сигурността ни. Откъдето и да идва, от Москва, от Вашингтон, Лондон, Анкара или Берлин, да, няма значение. Оцеляването ни като държава и народ може да се гарантира единствено от съблюдаването на националните интереси и приоритета им пред всички останали съображения. Да, трябва да сме в добри отношения с всички и преди всичко с съседите си и с великите сили. Историята ни го показва от ясно по-ясно. Много сме се парили и пак не сме се научили да духаме, пише Левски преди повече от 150 години. Добре е управниците днес да се получат от тези думи. Вчера по обяд в ясното небе над София добре се виждаха следи оставени от някакви летящи високо над столицата самолети. Браздяха опорито небето и дирите им образуваха а, успоредни и пресичащи се линии, които постепенно се размиваха и а, образуваха нещо като мрежа, която пък се разсейваше в облачни белени. За по-малко от час забелязах 30-40 такива следи, по обяд получих съобщение от вършец в небето над а, който а, е забелязано същото явление. Може това да са производни на конденза при полетите. Може да са от граждански самолети, които пресичат нашата земя. Може да се получават, ако има някакво военно учение. Не знаем. И затова решихме да попитаме институцията, към която имаме най-много доверие – Министерството на отбраната и министъра му изпратихме следното писмо. Уважаеми господин министър, вчера, 25 септември, между 12.30 и 14.30, 14 небето над София бе набраздено от следите на самолети, летящи на голяма височина над столицата. Някои летяха успоредно и близо един до друг, Други ги пресичаха под различни ъгли. Дирите образуваха мрежи, които се разсейваха в облак. Моля да ни отговорит. Това следи от граждански или от военни самолети са. Ако са следи от военна авиация, самолетите български ли са или има и от съюзнически държави? Защо самолетите летят, като че изпълняват обща задача по 5-6 наведнъж в някои моменти, а следите им образуват успоредни линии и мрежести очертания. Можете ли да гарантирате, че е изключено каквито и да е било вещества да са били разпръсквани от самолетите с цел някакво въздействие върху населението или околната среда? Надявам се отговорът ви да разсее съмненията, че някой ни пръска с неидентифицирани химикали, с определено влияние върху организма или природата. Прилагаме снимки. Моля, приемете, господин министър, уверенията в искреното ми уважение към вас. За отговора или липсата на такъв ще ви уведомя, драги зрители, следващата седмица. Като говорим за електричество, се сещам за едно интересно съобщение от миналата седмица. Някаква чужда фирма решила да вложи милиард и 200 милиона евро. Ого пари. За ветрогенераторен парк в Варненско. Местните велможи сигурно смятат, че много добре е. Бръкнат ли в меда, ще си оближат пръстите. Правителството и то ще се тупа в гърдите, какви хиперинвеститори е осигурило. А адвокати, комисионери, корупционери ще примират от възторг. Изглежда прималиво, нали? Да видим обаче и другата страна. Първо, лъвският пай от този милиард и 200 няма да се вложи тук, за да създаде поминаки работни места. Аз ще отида за покупка на машините, произведени, естествено, в чужбина. Какво ни грее нас, какво печелим от това, че те стрували милиард или 5 или 50 милиарда да бяха, се тая. Тук ще хвърлят малко трухи за терена, на който ще ги поставят, за бетонни фундаменти и едно друго. Но безумието е, че държавата ще е длъжна да изкупува произведения от тях ток много по-скъпо, отколкото го продава. Значи ще си бърка в джоба, т.е. в нашия, за всеки произведен от ветрогенераторите киловатт-час. Или на всеки лев, който а, му плащаме за получения ток, инвеститорът ще прибира от държавата, да речем, още по един лев. И този лев, умножен по милиони, кротко и законно ще заминава за чужбина после ще се връща под формата на заеми, с които да изплащаме новопроизведеното вятърно електричество. Както разбирате, тук не остава нищо. Ползваме на сила, т.е. по задължение, един ток неколкократно по-скъп от този от Козлодо или от Марица-Исток. И печалбата от операцията отива в чужбина. Един пореден омагиосен кръг на изсмукване на държавата. Виждате колко е смахната схемата. Чуждата инвестиция причинява законно загуба на консуматорите и също законно източва държавата. По-изгодно щеше да е инвеститорът въобще да не беше идвал. Щеше ли да дойде, ако трябваше да продава продукта си на свободния пазар? Не, разбира се. Тогава к ни е изгората от тези лупинги. Има и други примери за парзалката, на която ни подклъзват с чуждите инвестиции. При всичките кражби, летище София печелише стотина милиона годишно, които влизаха в държавата. С едно от най-безумните си решения, правителството на Борисов прави, манка въртя, но го предаде на някакви инвеститори. Приходите вече не идват в държавата, в джоба на концесионера. А той обещаваше чудеса, пет звездни оценки, красоти, блясък и разкош. Сега, две години след като го получи, летището е още по-мръсно, неугледно, с прашлясали рафтове. Изглежда увехтяло, драги зрители, сигурно е най-мизерното летище на европейска столица. За какво ли Борисов лиши бюджета от стотина милиона и ги хариза на чужденците? Някои може да подозират защо го е направил, като се обосновават с кюлчетата. Но това не решава проблемите ни. Подобни грабителски примери има десетки. Концесиите на Софийска вода – Концесиите за златото, договорите за американските марици, какво? продажбата на ЕРП-тата, да не говорим за Балкан, Кремиковци и така нататък. Чуждите инвестиции, трябва да разберем, не са панацея, не са лекарството, което ни трябва за нашите проблеми. Някъде може да са добре дошли, но другаде да създават проблеми и ни носят огромни загуби. Цитирах ви само няколко примера. Сега предстои а, нов проблем. Разрешили се добива на шистов газ в Добруджа? Да, ще има, разбира се, милиарди инвестиции. Но срещу тях житницата ни ще се превърне в а, пустиня, както подозират а, природозащитниците. Това е изгодно ли е за нас? Как смятате? Освен това, не може да очакваме други. Да ни държат економиката. Защото естествено после ще искат да управляват държавата. Време е да проумеем и това.